Георги Марчев е тук при мен, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Здравей, радвам се да те видя отново в студиото. Здравей, Лора. Днес ще се захванем с невярната информация, която и от предварителния ни разговор разбрах, че доста скоростно се разпространява в социалните мрежи, за това, че цифровите електромери позволяват завишаване на сметките за ток. Да, ти видя ли го това? Аз ми така доста ми попадаше в фида. В Фейсбук съм го виждала, но ти ми каза, че в другите социални мрежи също се появява. Да, основно в Фейсбук. Тя е все още най-голямата социална мрежа в България. Ами там се твърди, че измама и грабеж правят електроразпределителните дружества чрез цифровите самоотчитащи се и изобщо цифровите електромери. На нас също ни попадна и тъй като темата е назад в годините, доста често се използвала. Ти каза, че от 2019-та всъщност се споделят някакви такива подобни фалшиви новини. От 2019-та е конкретния статус абсолютно същия. Той просто се разпространява периодично, всяка зима основно, в януари, февруари и март. Януари основно, защото тогава пристигат по-високите сметки. Те са по-високи, логично, защото вероятно е било по-студено или пък просто хората се събират по празниците в домовете си, се употребява повече електроенергия. Ама това не е за всички, защото пък някои не са вкъщи. И не е заради цифровите електромери, да. И не е заради цифровите електромери. Тръгна да казвам, че тая тема много се употребява и с политически цели, затова тръгнахме да я проверяваме, защото и назад в годините имало случаи протести, които са се организирали по темата. Тогава те може да са били справедливи, но в момента е възможно някой да се опитва да разпространява такава информация. Сега ние не стигнахме до доказателства, че партия или някаква... Че е дошло от там. Че е дошло от там, но със сигурност можем да кажем, че цифровите електромери не могат да завишават сметките за ток. Тоест... Също това е начина и посоката, по която може да се опровергае това фалшиво твърдение. Защо не могат всъщност да ни завишават точно тези цифрови електромери сметките за ток, да го обясним? Ами те отчитат само използваната активна енергия. Ние се свързахме с ръководителя на катедра електроенергия Николай Николаев на Техническия университет в Варна и при нас журналиста Василена Доткова. Надълго и на широко са обяснили в нашия текст. Най-общо казано, ако загряваш 1 литър вода на своя електрически котлон, ако мощността, която в момента се използва от електромера, в смисъл минава през електромера, тя ще се загрее по-бавно. Ако е с по-високо напрежение, тя ще се загрее по-бързо, но в нито един от случаите няма да отчете електромера повече електроенергия. Тя ще отчете толкова електроенергия, колкото е използвана. Цялата тая разпространена невярна информация, са използвани изключително научни термини в опит да звучи достоверно. Достоверно. Това се опитвам да кажа аз, да, че хората не бива да се доверяват така безрезервно, дори някакъв статус да им изглежда, че е написан от човек, който... Терминологично, научно, така подплатено. Да. В този случай най-важното е, че самите дружества също ни отговориха. Държа да го подчертая, защото много често никой не ни отговаря, независимо... Този път обаче, понеже са засегнати пряко, има ли се интерес? Нали, аз говоря по принцип, само за тях, за държавни институции и така нататък, но в случая те отговориха, също отрекоха, че това е възможно. Е възможно и изобщо няма смисъл да го правят, защото каква би била логиката на такова дружество да си създава допълнителни проблеми. Със сигурност обаче експерта, с който ние разговаряхме, каза, че мрежата, която в България е енергопреносната мрежа, е стара.
тя води след себе си тези промени в напрежението. Дава за пример нали, селски вилни райони, да, където самата мрежа, когато е била създавана, не е била мислена да може да поеме толкова използване на електроенергия, защото много от тия райони вече се отопляват с климатици, с други електроуреди, използват се изобщо повече електроуреди в домакинството и всъщност е нужна промяна и ремонт на някои от тия места. Добре, за да завършим и да обобщавайки темата, да, това не е вярно, че цифровите електромери могат да ни завишат сметките за ток. Последния слайд ще помоля колегите да пуснат, защото там се вижда ясно, разписали сте в кои групи, Facebook групи се разпространява това невярно твърдение. И е много любопитно, особено първата, защото си говорихме, че имаше и политически протести 2013 година. Сега не сте стигнали до източника на това невярно твърдение, дали от политическа партия или даден политик, но тази невярна информация се споделя и в такива групи, които си имат политически окун. Да, ние стигнахме всъщност кой е първоисточника на публикацията, но той е профил, който... Анонимен. Анонимник някакъв. С име, разбира се, с снимка. Така, да, но... Възможно е да е истински човек, но не е политическо лице или по някакъв начин да има доказателства, които да го свързват с това. Но групите, в които се разпространява това твърдение, аз няма да гласувам за Бойко Борисов и ГЕРБ, истината за Стара Загора, пряка демокрация с референдуми. Личните профили много често копират направо съобщението, т.е. не го споделят от оригиналното място, го копират. Вероятно, защото е и старо и съответно се вижда датата на първоначалната публикация. Когато го копираш, ти го копираш с актуална дата, каквато е през януари. И съответно това става впечатление у хората, че в момента се случва нещо нередно, нещо, което иска нищо да ни... Нищо не се случва, да кажем. Изложат. Нищо нередно няма. Имаме повече употреба на електрическа енергия в този период от годината, защото е студено. И поради тази причина всъщност идват и по-високите сметки, а не заради цифровите електромери. И само една бележка, което не отменя, че някой човек, ако има проблем с електромера, нали, хубаво си го провери, разбира да види на какво се дължи. Това не означава, че не са възможни всички останали случаи, в които би могло да има някакъв проблем с електромера, но той не идва, защото централизирано някой е спуснал всички електромери да, да лъжат. Няма схема за лъжен. Благодаря ти много за това, че беше тук и тази седмица. Очакваме с нетърпение следващата разработка на FactCheck.bg. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg в студиото на Твоя ден.